Здравейте, аз съм Валерия. Знаем, че провеждането на специализирани изложби за отделните породи кучета е изключително важно, най-вече заради развъдната дейност. Именно за това се намираме в Пазарджик, където ще проследим как ще протече специализираната изложба за кучета от порода Пойнтер. Записани за участие са повече от 24 ноги, а техните екстериорни качества ще бъдат отсъдени от господин Радослав Стойнов. Ето какво е настроението на някои от участниците малко преди началото на специалката и какво повече ще ни разкажат за своите любимци. Според вас лично важно ли да се провеждат специализирани изложби за отделните породи кучета, както в случая специалка за кучета от порода Пойнтер? Те изложби ги провеждаме от много години. Не само за пойнтери, преди и с други породи. Специалките смятам, че е най-добрият вариант, просто да се види породата до къде е стигнала, как се развива породата в годините. А това си оказа влияние върху развитието на развъдната дейност на съответния клуб? Да, сигурно. Всички трябва да видим кой е изложил, затова се провеждат те изложби, за да може да се види докъде сме стигнали. По отношение на екстериора, на работа. А на вас лично какво ви хареса най-много в породата Пойнтърс? Какво тя успя да ви очарова? Аз много години съм гледал кучета. 25 години курс съм гледал. Просто Пойнтер е за мен най-добрата порода за лов. Особено говорим за Пловдивски регион тук. За полето смятам, че няма по-добър от Пойнтера. Значи вие виждате в него на първо място неговите работни качества? Обоняние, работни качества, бързина, претърсване. Просто няма друго куче, което може да свърши тази работа. Но не бива да забравяме, че освен отлични работни качества, това са кучета, които притежават и много добър екстериор. Разбира се. Аз много държа на екстериора. Значи едното без другото не може. Работните качества без екстериора. Всеки човек се стреми към това нещо. Кинологията е това. Да имаш перфектен екстериор и перфектни работни качества на едно куче, което се постига много трудно, но в крайна сметка не е невъзможно. Когато човек е опорит и работи в тази насока, някога се получават и те. Започва съденето на отделните класове в изложбата. Първи в ринга ще дефилират кучетата в клас млади женски. Всяко едно от четириногите ще получи отделно описание от съдията. Пишем добър тип. Средно едър, средно силна за възрастта. Коректна захапка, пълна зъбна формула. Правилно съотношение на муцуна с дължина на черепа. Високо поставени, сравнително коректни уши. Шията е достатъчно дълга и здрава. Хубава гръбна линия, високо поставена опашка, добре заъглени скакателни стави. Гръбната клетка е достатъчно широка. Чакай, какво ще правиш? Пъшкаш ли, какво правиш? Хапи да не хапи? Първото куче да не вземеш. Пойнтер да му хапи, голям срам ще стане. Средно широки и достатъчно дълбоки гърди, напред-назад в диагонал. Зад тебе съм застанала и до там е обратно. Дали в ход или в тръс няма никакво значение, само да видя движенията. Айде, прави един кръг. Добро движение на предни и задни крайници, добра водимост. Оценката, която получава е отличната, ще остане за сравнение с другото младо куче. Елко, дай да видим зъбите. Добър тип, коректна захапка. Пълна зъбна формула. Правилно съотношение между муцуна и череп. Много добра пигментация на очи и на нос. Високо поставени, достатъчно дълги уши. Коректно носени. Шията е достатъчно дълга и здрава. Добра гръбна линия. Опашката е високо поставена, достатъчно дълга. Айде кръг. Гърдите са средно широки и дълбоки. Добро движение на предни и задни крайници, сравнително добра водимост. Оценката е отлична, ще се сравнява с другото куче. Здравейте! Каква е точната възраст на кучето? 16.
средно едра и силна за възрастта, с коректна захапка, пълна зъбна формула. Добро съотношение между муцуна и череп. Линията на носа от медиалния очен ъгъл до носа може да бъде малко по-извита, т.е. конвергентен тип. Тази линия и тази трябва да са малко по-напред на нея, малко прав като при курцкарите. Шията е средно дълга, сравнително здрава. Трябва двата задни крака да са в една линия малко, като ги поставите. Да, правилно поставена и носена достатъчно дълга опашка. Гърдите са средно широки, могат да бъдат малко по-дълбоки. Добре заъглени скакателни стави. Добра пигментация на нос. Добра пигментация на нос и на очи. Малко разтеглен формат. До там и обратно. Сега срещу мене. Кучето долу-горе е в права линия да бъдат предните и задните крайници, за да видя има ли някаква в движението. Така. И ако може да забързате малко хода, още веднъж до там и обратно. Срещу мене сега. Айде в ринг. Обратно часовника стрелка, кучето вляво, от лявата ви страна кучето, така. Както бяхте така, в такъв ход, който ваш спокоен ход, тя ще тича в тръс, нормално. Сравнително добри движения на задни крайници, при движение на предни крайници леко отваря лакътните стави. С пожелание за по-добра ринг дресура, оценката е отлично, остава за сравнение. Добър тип, коректна захапка, пълна зъбна формула. Сравнително добро съотношение между череп и муцуна. Добра пигментиран нос, пълна зъбна формула, ножицеобразна захапка. По начина, по който представяш сега, ушите са на равнището на очите, което значи, че са средно поставени уши. При поинтера трябва да бъдат високо поставени. Значи малко е напери така нещо и хвърли напред да се наежи. Това са трикове на хендлера, нали? Кучето е потиснато, сигурен съм, че му е първа изложба. Шията е достатъчно дълга и здрава, добра гръбна линия, сравнително добре изразена холка. За да подчертаеш добре линията на кучето, да ти е висока холката, трябва да ти си висок човек да го погледнеш. Тези два крака трябва да се успорят един на друг. Има сега разлика поне 15 см. Ето е вече друга тема. Ела са, не може да дойдеш, ама да видиш каква линия става сега. Добра гръбна линия, висока холка, опашката е ниско поставена, средно дълга, с добре заъглени скакателни стави. Пожеланието за това куче е преди да го почва да го движи по-добра ринг дресура. До там е обратно. Кучето отляво. Една обиколка. Нали ви е ясно, че кучето да има идеална анатомия, ако така се движи, нищо не може да се види по въпроса. Добри движения на предни и задни крайници при тази водимост. Ако кучето има по-добра ринг дресура, ще показва по-добри движения. Оценката е отлична, остава за сравнение. След като даде подробно описание на всяко куче в клас млади женски, сега съдията иска да види всички участници в движение в кръг. Така ще се определи победителя в тази възрастова група. Преди само малко. Правя подреждането за трето и за четвърто място. Четвърто място за вас. Кучето ви трябва да има по-добра ринг дресура. Трето място за вас. Остава сравненията, значи отличен 4, отличен 3. Остават двете кучета за сравнение за първо място. Двете кучета при мене, кучета едно до друго, до там и обратно, когато ви кажа, ще сравняваме движение на предни и задни крайници на двете кучки. Ама иди до юлко, иди много до юлко. Давай. Добре, сега обаче се настроите за няколко кръгчета да бягате, няма да е едно. Айде, давай. Илко, вкарай в ритъм някъде. Стоп. Първо място. Второ място, само да кажа нещо. Тази кучка има по-добър формат от първата.
При движение обаче, по начина, по който я представя, и пропада гръбната линия и поради тази причина взех решението и тая кучка е по-водима. В клас млади мъжки има само едно куче. Сега ще видим каква оценка ще получи то от съдията. Сравнително добър тип, коректна захапка, пълна зъбна формула. Добре е да има малко по-висок нос, по-рязък стоп и по-добра медиална междуочна дъга. Малко кучето има дугообразно излъчване. Ушите са високо поставени, достатъчно дълги, шията е средно дълга, не много добра гръбна линия, свлечена крупа, ниско поставена опашка, достатъчно дълга, малко по-окосмена, отколкото трябва за пойнтер. Добре за аглени скакателни стави, гръбната клетка е достатъчно широка и средно дълбока. Кучето се нуждае от по-сериозна ринг дресура, до там и обратно. Значи, в описанието на движенията има две основни движения. Едното е диагонал и напред-назад да се ведат предни и задни крайници и после е вече рингова дресура. Сега обратно на часовникова стрелка, както другите кучета отляво и така ще се въртите. Сравнително добри предни и задни крайници, лоша гръбна линия, която се нарушава някъде от средата на ребрата надолу, като свлечена крупа. Получава оценка отличен. В ринга за екстериорна оценка влизат кучетата в клас открит женски. Отново всеки участник влиза по-отделно и след като покаже движение, съдията ще направи описание на кучето. Добър тип, коректна захапка, пълна зъбна формула, добро съотношение между череп и муцуна, много добра пигментация на носната гъба, сравнително малко светли очи. Ушите са правилно поставени, достатъчно дълги, шията е здрава, с хубава гръбна линия, опашката е средно дълга, правилно поставена. Гърдите са дълбоки, хубави и широки, с широк фронт, добри движения на предни и задни крайници, пожелание да бъде малко по-висока, иначе формата е много добър. Оценката е отличен, остава за сравнение. Друго куче. Добър тип, коректна захапка, пълна зъбна формула, добро съотношение между муцуна и череп. Може муцуната да е малко по-конвергентен тип, т.е. по-висок нос. Добър цвят на носа, тъмен нос, правилно поставени уши, достатъчно дълги, шията е средно дълга и здрава. Хубава гръбна линия, високо поставена опашка, достатъчно дълга. Гърдите са средно широки и дълбоки. Добър формат. Добре за аглени скакателни стави, за сводени пръсти. Ринг, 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 ринг. Добре движение на предни и задни крайници, добра водимост, оценката е отлична, остава за сравнение. Това, което ми прави впечатление е, че почти няма по-интер с бъчообразни гърди, което за мен е постижение. Преди 3 години беше много зле работа. Сега гърдите са плоски, дълбоки, подскакателни стави. Тая кучка е типичен представител, който е много добър вариант. Много добър тип, коректна захапка, пълна зъбна формула, добро съотношение между муцуна и череп, правилно поставени уши, добра пигментация на нос и на очи. Шията е достатъчно дълга, арковидна. Добре изразена холка, хубава гръбна линия, правилно поставена, достатъчно дълга опашка. Гърдите са средно широки, дълбоки, формата е леко разтеглен. Сега виждате едно куче, което е водено, разликата е от небето до земята. Каквото и да ви говоря, каквото и движение на предни и задни крайници правилни, добра ринг дресура. Това куче напълно се вписва за екстериора на FSI, нали, някъде висока е от порядъка на 63-64 см. Общо взето за екстериорно куче идеалният вариант. Кучките, които минаваха преди това, бяха по-скоро спортен тип, не че не се оценяват, но там си има бонификация. Отлична оценка остава за сравнение, друго куче дайте. Давайте следващото куче. Коректна захапка, пълна зъбна формула, правилно съотношение между муцуна и череп, с добра пигментация на носа. Линията на носа може да бъде малко по-висока, ушите са високо поставени, средно дълги, шията е средно дълга и здрава, добре замускулена, хубава гръбна линия. Опашката е правилно поставена,
на границата между късото и стандарта. Добре заъглени скакателни стави, хубава коремна линия, при положение, че е кучена. Правилно движение на предни и задни граници, сравнително добра водимост. Оценката отлично остава за сравнение. Добър тип, коректна захапка, пълна зъбна формула, правилно съотношение между муцуна и череп, добра пигментация на носа и на очите за този сезон. Ушите са правилно поставени, средно дълги, шията е достатъчно дълга, може да бъде малко по-замускулена. Хубава гръбна линия, правилно поставена е носена опашка, която достига до скакателните стави. До там и обратно. Тя тъс год кучка е на кантар да се гони, ако не се е разгоняла, ли? Добро движение на предни и задни краници, добра водимост, малко разтеглен формат. Оценката е отлична, остава за сравнение. Съдията ще направи сравнение на всички женски кучета в клас открит, за да се избере първенеца в тази възрастова група. Пето място, веднага казвам с плечена крупа, малко, гърби са при движение, защото не я отпускаш напред, нали? И аз ти благодаря. С пожелание за по-добра водимост. И трите кучки могат да побеждават навсякъде. Заради костния индекс, разтегления формат, трето място на това куче, остават в сравнение тия две кучета. До там ще отидете, ще се върнете и после ще направите 5 обиколки на банен ход, за да мога да видя как се носят гърбовете. Давайте! Стоп! Второ място само за разводимостта, иначе като формат много повече ви харесва. Първо място. Арете на кучетата в клас открит, но вече мъжки представители на породата да покажат своите екстериорни качества пред съдията. Много добър тип, силен и едър, с коректна захапка, пълна зъбна формула, добра пигментация на носа и на очите, с добро съотношение между муцуна и череп. Ушите са правилно поставени, достатъчно дълги. Хубава гръбна линия, опашката е средно дълга, сравнително добри движения на предни и задни краници. Така, получава оценка отлична, ще изчака за сравнение. Средно едър и средно силен, с коректна захапка, пълна зъбна формула. Добро съотношение между муцуна и череп. Линията на носа може да бъде малко по-високо, той да бъде конвергентен тип. Шията е средно дълга, добра гръбна линия, добър формат. Гърдите са средно широки и дълбоки. В една линия до там и обратно, ако може ви да ходите кучето ряга, защото ми се струва, че има хиксообразна постановка на задните крайници. Добро движение на предни крайници, при движение на задни крайници леко хиксообразна постановка на задните крайници. Има тук мазоли на предни и на задни крайници от твърд пот и така. Оценката е отлично, остава за сравнение. Знаем, че понтера е съчетание на работни качества и екстериор, но ето на кое повече обръщат внимание някои от собствениците на такива кучета. Бихте ли ни казали вие лично как се спряхте на куче от порода пойнтер? Какво ви хареса най-много в тази порода? Значи пойнтерът има невероятно послушание, невероятен птичаре. Може би е най-издръжливото куче, което аз познавам като порода. И за мен пойнтерът е единственото куче за лов. Значи оценяте на високо ниво неговите работни качества, но все пак нека да не забравяме, че имам отличен екстериор. В принцип да, но за мен най-важното нещо е работата на това куче. То все пак за това е създадено. И аз винаги поставям на първо место работните качества на кучето.
А доволни ли сте как се представихте вътре в ринга, каква оценка получи кучето, грешките, които евентуално бяха казани от съдията, според вас на воденето ли се дължаха? Разбира се, това ми е за втори път. И кучето получи отлична оценка, но явно водача не се е справил както трябва. Това все пак поправима грешка. Да, с течение на времето да се надяваме, че другата година ще се видим отново тук и всичко ще бъде окей. А според вас важно ли да се провеждат такива специализирани изложби за отделните породи кучета, съдията, който да каже плюсовете, минусите на всяко едно от животните? Разбира се, значи всеки един водач трябва да знае какви качества има неговото куче и най-важното е да има много повече такива изложби. Пълна зъбна формула, ножицеобразна захапка, добро съотношение между муцуна и череп, правилно поставени уши, шията е достатъчно дълга. Добре изразена висока холка, хубава гръбна линия, високо поставена, достатъчно дълга опашка. Гърдите са широки и достатъчно дълбоки. Добър формат, добре замускулен, едно движение до там и обратно. Добро движение на предни и задни крайници. Добра водимост. Оценката е отлична, остава за сравнение. Трите мъжки кучета в една линия. Съдията ще направи сравнение на кучетата в клас открит мъжки, за да се определи победителя в тази възрастова група. Трето място за вас, чувствате. Айде поставите двете кучета в стойка, ще сравняваме движение така, добре в тази линия. Сравняваме движение, правите една обиколка. Аз съм готов с класацията, но да правите една обиколка за публиката и... Стоп! Като цяло на Бай Коста кучето днеска куца не е много във форма, затова е на второ място. Който куче е с много хубав формат, трябва да се носи главата високо, за да се види хубостта му. Сега съдията ще направи сравнение на женските кучета, победители в класовете млади и открит, за да се избере най-хубавото женско куче на специалката. Стоп! Първо място открития клас. За младата кучка има още време, второ място. Най-хубавото женско куче стана четириного в клас открит. Сега ще бъде направено сравнение на първенците в клас млади и открит, но вече мъжки представители на породата. Айде ринг! И при мъжките кучета победителя е в клас открит. Последното сравнение, което ще бъде направено, е между най-хубавото женско куче и най-хубавото мъжко куче на изложбата, за да се избере клубният шампион на специалката. Тъй, стоп! Готов съм с класацията. Само да кажа две неща, които не ми харесват и в двете кучета. Първо, това куче при движение носи опашката над гръбначния стълб. А това куче, главата му не умее водача да дигне достатъчно, за да покаже грациозността и формата му. Но така или иначе, второ място е женското куче и първо място мъжко. Ето какво повече ни разказаха някои от участниците за своите кучета и доколко е важно провеждането на специалки за отделните породи. Вие за първи път разбрахме, че участвате на екстериорна изложба. Доволна ли сте как се представихте вие и най-вече как се представи кучето? От една година се занимаваме с развъждане на кучета птичари. Гордееме се с своите породи. А какво ви хареса най-много в Пойнтера като порода? Защо избрахте точно днес? Какво тя успя да ви впечатли с работни качества, с външен вид, екстериор? Ами може би всичките качества, съчетани на една ловна порода в английския Пойнтер се съдържат, тъй като те са доста темпераментни, в същото време са много умни. Аз като майка на две дъщери виждам в тях също моите деца, които ми липсват. Не са толкова... Всъщност е кучето, с което аз мога да хода на изложби, тъй като преди отглеждахме повече кучета за лов на диви свине. За мен по-нежните кучета са пойнтери и сетери. А според вас важно ли да се провеждат такива специализирани изложби за отделните породи кучета, където може да се види как се развива развъдната дейност на клуба, където човек може, така да го наречем, да се свири часовника с стандарта на породата, да чуе от съдията плюсовете, минусите на своето куче? Разбира се. За мен и за съпруга ми, който всъщност е
управител на нашия развъдник. Е много важно да се провеждат в България, тъй като сме държава членка на Европейския съюз и за нас е гордост да членуваме в такава клубна организация, всичко да бъде по закон, да се оценяват кучета, винаги има победители, победени. Ние сме свикнали да губим, но гледаме напред. Значи да очакваме, че на следващия изложби отново ще ви виждаме. Разбира се, че ще ни виждате, ние сме собственици на над 20 кучета. Пожелавам ви успехи, всичко хубаво и да може вашите кучета да ги представяте по възможно най-добрия начин на различни екстериорни изложби. Благодаря. Следващия път ще се видим отново. Според съдията на специалката, в сравнение с минали години, сега явно се вижда развитие при породата пойнтер. Ето на какво той е обърнал най-голямо внимание. Като съдия на днешната изложба, какво бе нивото, качеството на кучетата, които се включиха в тази специализирана изложба за пойнтер? Аз за трети път съдя специализирана изложба на пойнтери и това, което ми направи впечатление тази година, че първо участието на кучета, мисля, че бяха около 15 кучета, беше добро като цяло и качеството им. Всички кучета примерно взеха най-високите оценки в класовете си. И ми прави това, което ми прави впечатление, че от различните развъдници вече има еднотипност, което значи развъдчи са на прав път в развъждането на тази порода кучета. Отбелязахте, че има някакво развитие спрямо гърдите на кучетата. Отбелязахте това като голям плюс. Какво всъщност видяхте по-различно? Пойнтера като цяло е порода, която е създаден гърдите му да бъдат дълбоки и не толкова широки, колкото да се поберат белите дробове и сърцето. Това не е само заради външния му вид, а има значение в начина, по който тича. Всички знаем, че това са много сериозни кучета спортисти и най-големите полеви изпитания се правят точно с пойнтери. И преди кучетата, които съдихме и на нашите екстериорни изложби, бяха основно с бъчеобразни ребра, което води до един плитък гръден кош, което беше общо взето така сериозен недостатък. Сега на тази изложба нямаше, с малки изключения, нямаше куче с плитки гърди, което значи, че развъдчиците са на прав път и което значи, че те и работят с тези кучета, не са само за екстериорни изложби. Доколко организаторите на изложбата са доволни от начина, по който протече тя, ще разберем от представител на организаторите. Като организатор на тази специализирана изложба, доволен ли сте как премина тя? Колко участника се включиха в нея? Да. Значи най-напред да поздравя членовете на Пойнтер Клуб България, че се отзоваха на това мероприятие, тъй като времената са много трудни. Имаше 13 кучета, състезанието мина много добре, съдията беше обективен. А важно ли е според вас да се проведат такива специализирани изложби, да ги правят отделните клубове, отделните породи, да има такива специалки, където все пак да се обръща внимание на точно определена порода кучета? Значи много е важно да има такива изложби, най-напред, за да може да се видят членовете на клуба или любителите на тази порода. Другото е важно да видим какви кучета има, да знае кой с кое куче да заплоди, нали? Мисля, че е много важно всяка година поне един път да има изложба на кучета на различните породи, разбира се. А специално за пойнтера ние всяка година правим пролетта изложби и съм много доволен. И най-вече на такива мероприятия се виждат младите попълнения в породата. Точно така, значи виждат се нови кучета, сега някои хора вече от чужбина имат тая възможност да внесат нови кучета, нова кръв. Много е важно да се видят тези кучета, да може правилно да се прецени на кое куче да се заплоди и така. Важни са всичките неща за породата и най-важното е да се развиваме. Приключи и тази годишната специализирана изложба за кучета от порода пойнтер. Задължително трябва да знаем, че при тази порода не трябва да обръщаме внимание само на нейните работни качества, а също така на екстериорният ѝ вид.